съм. Не си знал то, що пък не дава да се играе, братите да раза. Седът не ми писва от бати и тъпанарите. Защо са вляли тогава при мен? Ми трябва повече. Който не му изнася да се изнася и неки си умрели, да не кажа какво, ми се дадат в канала. Не им харесва да се изнасят.